Здравейте, момчета, тук е Spider 1 и сега играем Outlast. Без фейскам, защото дава бъгове по някаква причина. И нямам търпение просто да игра тази игра, разбирате ли, тя е супер яката уникална игра. Нали. Така си помислих. Бях тръгнал да правя клипче с фейскам, когато играта реши, че иска да се бава с мен, и всеки път като тръгна да си снимам с веб камерата такова, играта ми прави черен екран и не ще да се оправи. Така че за сега ще трябва да се задоволиме само с това. По-натам ще видя какво ще измисля, дали ще видим дали му е с фейскам или не. Така. Така. Дай малко да намалим, че се чува звука от слушалките, защото аз съм с един хедсет и микрофона ми е при слушалките и се записват двойни звуки. Не защото ме е страх. Естествено, че не ме е страх. Мен нищо не мога да ме оплаши. И така. Вау. Леко накъсва, не знам защо. Оу. Вау, това прилича като в Grave Encounter, среща с смъртта, филмите, ако сте ги гледали двата. Много яка игра. Аз пе игра, много як филм. Видим нещо интересно тук. Не може, по-добре. Бас, майка, това ми изкаракал, че ти ебе майка телевизор. Пияки столчета, направо да ги изебеш. Не бе майтапа се. Тук нещо светеше или така ми се струва. Привижда ми се явно. Така. Ай, бати, ръцете имам. О, батерийка. Да, батериите са ми за камерата, явно. Така изглежда. Какво пише? Team Player Award. Teamwork. Някаква награда спечелила, дет не ме касае. Така. Я видим, така, Therapy Steps, Patient Claims to have progress self-direction to allow us to do improvements, добре. Стана ми ясно, да знаете, всичко ми стана ясно. О! Я се отваряй, бе, какво ще ми се затваряш? Отвори се. Дева, тук всичко е за... Това кръв ли е там? Пази. Добре, момчета, трябва да влизаме в стелт. Защото... О, не. О. Какво е това? Ew! What the fuck? Вау, хареса ми кръвта как е направена. Направо... Да, кръвта е много добре направена. Направо се отличава.
О! What the fuck? Какъв си ти, бе? Идвам с мир, не ме убивайте, моля ви се. Няма да отварям, защото ми се струва, че нещо лошо ще се случи. Аз видим тука. Няма ли някакъв друг път? Само да се стресна малко, както виждате от тук има някакъв труп горе или нещо кърваво, така че това ще е jump scare. Нема се стресна. Къде ти е главата, бе, пич? Умирай. О! Това направо ми изнасилва ушите. Баси майката. О! Ти ли, бе? О! Това вече го знам от амнезия, бе, брат. Добре, майната ти, чао. Къв си ти, бе? О, не. Няма хода там. О, слабо, че е заключено. Май си чупихме главата, момчета, не трябваше... живи сме. Добре. Добре. Ще си глътна малко къв си ти, бе? Аз съм баба ти. Не съм никакъв апостол. Трябва да се махна. Паси майката. Момчета, още не сме... Няма 10 минути от геймплей и вече си изкараха къла един път. Escape the Asylum. Трябва да избягаме от лудницата, добре. И на това му нема главата. Какво става тук, бе? И на това му няма главата. Ти жив ли си, бе? Нема те. Умрел си. Кой е той? Я прочетем. Това не го чета тук, защото някакви дати прости. Така. Your Herbie required to gain time full access to the all facilities by surrendering complete authority station by accepting this document you and you only surviving elder surrender all claims to the man is the responsibility. Това въобще не ми харесва, момчета. Ама хич. Точно тая инвалидна количка ми напомня на среща с смъртта Grave Encounters. Странно. Дали играта краде? Не знам.
Надявам се да не е така. Не може да отидем там. Извинете за жаргона ми, просто така съм свикнал да говоря. Не ми чукай. Я, батерик. Не ме... О. Не ме гледам война, брат. О, съжалявам. Извинявам се, малко съм простак. Аре, бей. На то главата си му е тука. Що просто не използваме компютъра, за да се свържем с някой и той да ни махне? Това е странно. Тибек. Извинете ме. Малко се разсеях. Какво по дяволите? Някой пръдна ли? Добре. И пак питам, защо не използваме някой компютър, за да се свържем с някой от отвъдния свят? Аз... Къв съм тапак, бат. Че малко си от мен на микрофон. Може за малко да запрещи, защото си мръда микрофона, само казвам. Така. Inside body server. Това сме ние ги пишеме тия неща. Това... Знам, че е капан и затова няма флана там. Ще минем... Това е лобито, добре. Явно самата игра ни насилва да ходим натам. Туалетна хартия. Пич, здрасти, само ще мина от тук, надявам се да не скочиш върху мен и да не ме убиеш. Само ще мръдна, става ли? Тук е на лицето, бе, брат. Погледнете му зъбите, бате. Само ще мина. Ще мина само аз. Ще мина, без да се такова, защото ще мина и трябва да мина. Добре. Нема бли. Никакъв шанс да хода вътре, батка. Ма трябва да вляза, за да минем оттам. Добре, тук може да умрем за първи път. Така че... Пожелайте ми късмет. Варда! Поставя. Що не ме атакувате? Батигнат тият човек се издрайфвам. Какво по дяволите? Момче. Тебе какво ти има, бе? То ми прилича на Хитман от... Да е Хитман. От... Хитман игрите. То плешивия. Я има ли маркер отзад? Не има. Не е Хитман. Кой? Не се палят. Не е Хитман. Дейба. Има ли батерии някъде? Само 5 батерии имам, трябват ми минимум 10. Братлета, то ще ни скочи са. То ще ни скочи, аз така. Не. Знаеш какво, брат? Ще еба майката. Ха-ха. Всичко е наред, като знам, че нямаме атакуват тия деца си. Тук всичко си е 6.
Да. Здрасти пак ще мина, надявам се да няма инциденти. Педал, мани се педал грозен, махай се от мене педал, че мръсна. Какъв си ти е, брат? Ти бе. Да, верно, че то си беше с глава. Чай да затворя за всеки случай. Така малко аз да затворя тази врата. Какво става, мъжага? Бачка ли е пенсиончето? What the fuck? Бате, изкарах си къла, честно ви казвам. Чайте малко се стабилизирам, че верно се оплаших, признавам си. Добре, ма никой не ме гони, за какво да гледам назад. Охо! Добре, ясно. Постата за теб, баклик. Постата и за теб, баклик. И за вас, парчета, постата. За всички черва, стомаци, постата. Някоя жена е в цикъл. Някой е в цикъл. Да. Гледайте, тампона май е заседнал. Или се е спукал, или не знам. Свидетел. Я това е май предният журналист, за който четохме в тия неща да ги писахме. Ръчичка, пичка, здрасти. Добре. Аре, ще престана да се бавама и ще игра сериозно. Тук сигурно ще използваме картата, да. Чакайте първо да разгледам, че ми е интересно. Така. Щупили са му врата на то. Сигурно са го ударили с кур и му се обърнала главата. Знам, ебавам се, добре, ще престана, не ми се карайте, добре. Не. Чакайте бе, това е същото място. Да, мали че съм прост. Какво? Не. Постата за теб. Тук ще се... Нещо ще се случи, Лъвабас, нещо ще се случи, защото ми каза, че трябва да се скриеме. Тук нещо ще се случи. 100 на 100, брат. Това е ония лайнар.
това е ония лайнар, дед като бяхме в безсъзнание. О, не. О, не. А, това е ония дет ни бутна, бе, брат. О! Мамичка! Ставай, бе, букук! Къде? Умрех. Много съм прост. Еба си майка. Добре, знам вече. Умрях един път, не ми казвай какво да правя. Успяхме по някаква причина. Слава Богу, разкара се. Не мисля да изляза скоро. Добре, то дебелах се е разкарал. И да, това ще е от първата част, момчета. Надявам се ви хареса. Тук беше Спайдера 1 и минимум 10 лайкчета за следващата част, ако искате да видите още. И чао от мен.